Айде, Скоклю. Айде, Скоклю. Чакай, че шапката ти се измести. Стой. Стой. Айде, Скоклю, давай, Скоклю, ти си Скоклю, хатака. Айде, Скоклю, давай, Скоклю, ти си Скоклю, хатака. Добре, айде да ходим. Айде да ходим. Айде пак. Тичи. Айде долу. Айде долу. Ако не се беше обадил, нямаше да дойдем. Ма не се отпускай. Чакай. Добре. Ние оставаме. Ма на смисъл за кога става въпрос? За вечерта по някакво време. Той тича направо. Айде пак. Добре, обеди се. Защото там иска да трябва да се преберем да сега днес на Южен парк, да учи там малко и да получи поне тогава да дойдем. Добре. Видя колелото ли? Може да тръгнем от вас, имам предвид, ако такова да тръгнем от вас и да заедно да ходим, не директно в точката. Добре, айде. Айде, че се изморих. Айде.